Това е новата серия Xiaomi 17T и тук основният фокус е ясен – камерата. Xiaomi я позиционира като телефото мастер, защото двата модела идват с Leica телефото камера с 5-кратно оптично приближение. Идеята не е просто да снимате нещо далеч. Телефото камерата променя перспективата, приближава фона, отделя обекта и прави снимките да изглеждат по-кинематографично. Освен това има и AI Ultra Zoom, който стига до 120 пъти приближение. Това вече е по-скоро за експерименти, но при добра светлина може да помогне за далечни сгради, детайли или обекти, които иначе няма как да снимате отблизо. Интересна е и телемакрофункцията. Вместо да залепвате телефона до обекта, може да снимате малки детайли от по-удобна дистанция. Например цветя, текстури или дребни елементи. При портретите Xiaomi отново залага на партньорството с Leica. Телефотокамерата помага за по-естествено отделяне на човека от фона, а софтуерът обработва цветовете, кожата и светлината. За видео по-скъпият модел Xiaomi 17T Pro добавя и Movie режим с 4K видео при 60 кадра в секунда с по-кинематографичен ефект и фон, който се размива в реално време. Извън камерата, серията има и доста сериозни батерии. Xiaomi 17T Pro е с 7000 мАч, а 17T с 6500. И двата модела използват силициево-въглеродна технология, което позволява по-голям капацитет в сравнително тънък корпус. Дисплеят също е силен акцент, AMOLED панел, висока яркост и допълнителни технологии за защита на очите. Накратко, Xiaomi 17T изглежда като серия за хора, които снимат много – портрети, концерти, детайли, зум кадри и видео. Най-интересно тук не е само колко далеч може да приближи камерата, а как телефото обективът променя начина, по който изглеждат снимките. Цените и промоцията за предварителна продажба вижте в mobilebulgaria.com.